Здравейте хора в новият видеоклип. Ще снимаме на Brawl Stars. Може ли пише в коментарите как трябва да направя тези неща? Скин як на Джеси. А между другото това ми е единственият такъв скин. Защото да. Просто едно я. Не че як просто трябва да играя с него, защото има сърчица и трябва да играя с него. Много малко игри. След малко вземем няма това. Не знам, окей. Не, да стига. Ама ще да направя играта. Не. Излиза ваго. Браво. Май чакай малко. Давай 4. Олинеза. Не, бате. Как бе? Yes. Значи, не може да вкараме, а те могат. Но този път аз ще я взема. Слабак. Да ти мога да играй. То. Нашият отбор къв е досаден. И тях не аз не мразя Сквик. То по-добре вместо Гел да ми се падне Сквик, отколкото Гел да ми се падне Сквик, отколкото Сквик да ми се падне Гел. Това е най-грузното нещо, бате. Ама ще ми най-болко да вкарат, разбира. Ма няма, аз няма ще да. Не. Явно прави. Да губе. Това е 3-минутно видео за сега. Когато губя, случва. Това ми е любимото такова вече. Аз съм играл на това и ми е много забавно и интересно. Защото вижте го. Вижте го, бате, двама срещу двама. Това беше най-готиният трик. Не съм болен. Не, аз съжалявам, че не съм болен. Просто не съм болен. Ей, тук ще пускам. Абе, аз сега се разпалнах. Слабаци, мараци, скибини.
Аре, още един гол. Още един гол. Давай, бе! Ей, Сардро. Хочу се паля някаква такива. Да. Допусти. Чакай да се. Ако избрах Чарли. Аз имам Джаки. Когато игра, трябва да игра с Джаки. Разбрах го. Значи трябва да игра с Джаки. Добре. Джакет. Това е на якир на английски джакет. Разбрах. Когато нямам пере? Аз нямам всички пере. Да. Аз имам утъги. Който е полезнено. Гаден. Болезнено гаден. Искам да спечеля с Джаки. Това някой от тези да към ще направя. Това има хайперчарджа. Yes! Чак. Yes! Един гол. Който спечели тази игра? Не! Мале, трябва да пазим вратата. Защото ако не, те ще нас можат направо. Не бе, аз току-що се разпълнах. Ту ме пазиш, топата порта, бе! Стига, бе, бате! Какво ще правя? Чакай да видим какви герои ще ни трябва. Манди и Лола. Няма Манди и Лола. Хора, няма Манди и Лола.